Около 10% ръст на разходите на работодателите за труд. По данни на Националния статистически институт, през първото тримесечие на годината общите разходи на бизнеса за един отработен час са се увеличили с 9 на 100 в индустрията, с 9,2% в услугите и с 8,1% в строителството. По икономически дейности най-голям ръст прямо същия период на миналата година е регистриран в сектори образование с близо 26 на 100, в операции с недвижими имоти с около 23% и в хотелиерство и ресторантьорство с 13,5 на 100. През първото тримесечие на 2020 разходите за възнаграждение за един отработен час се увеличават с 10,2%, а другите разходи с 10,3 на 100. С 25,6% повече получават работещите в образованието. Най-малко се е повишило заплащането в добивната промишленост. Там увеличението е с 3,4 на 100.